Тук има вълна. Тук има лапис лазури блок. И общо взето, само да почистим тук гроба малко. Сега аз лично работя по един нов мап за мултиплеер. Името му е Battle Arena, но не знам дали ще го направя точно или не знам. Може да посетите Minecraft Gamers, MC Gamers, групата ни Minecraft Gamers, или www.mcgamers.tk. Ще сложа сайта в описанието на клипа. Така. Друго да кажа. Да, в сайта в този сайт има линк към самият мап. Може да го намерите в меню мапове и модове, но не знам. Ще го сложа, ако искате, влезте в групата. Това е нашата група с Mazda 32S. И сега, за финал, са погреба жив. Ай, камоне, беше им приятно. Вече сме двамата с тия. И сега за финал ще сложим довиждане. Ще да се срещнем пак.